Измерванията с рулетка често отнемат значително време и изискват висока степен на внимание, за да бъдат точни. Малките отклонения в измерването могат да доведат до неправилни резултати и грешки в последващите етапи на работа, което допълнително усложнява процеса и увеличава необходимостта от повторна проверка. Измерванията изискват допълнителна обработка, за да се преобразуват в цифров модел, готов за софтуерна среда. Това включва използването на хартиени скици, което при голям обем информация може да бъде времеемко и предразположено към грешки. Има по-добро решение, а именно лазерен скенер FJD Triumph P1. Заснемането по този начин е изключително лесно и интуитивно, което го прави подходящо дори за потребители с по-малък опит. Технологията улеснява бързото и точно събиране на данни, като значително намалява нуждата от сложни настройки или продължителни курсове. Така се постига по-ефективен работен процес и по-малък риск от допускане на грешки, особено при мащабни проекти. Крайните резултати са под формата на триизмерни облаци от точки, които изобразяват максимално подробно заснетите площи и характерните им особености. 360-градусовите панорамни изображения дават още една гледна точка върху събраните данни. Интегрираната функционалност позволява отчитане на дискретни размери за опростени задачи. Със сечения можем да изведем ортогонални 2D чертежи само с плъзгането на слайдер. Не се колебайте да откриете точното решение за вашите нужди. Геовара – вашият избор за прецизно геодезическо и строително оборудване.